А в първия ден на седмицата, сутринта рано, жените дойдоха на гроба, като носеха аромати, които бяха приготвили, и намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господ Исус. А докато бяха в недоумение за това, ето, пред тях застанаха двама мъже с ослепително облекло. И обзети от страх, те наведоха лица към земята, а мъжете им казаха: «Защо търсите живия между мъртвите? Няма го тук, но възкръсна. Спомнете си какво ви говореше, когато беше още в Галилея. Като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден на грешни човеци, да бъде разпънат и на третия ден да възкръсне». И си спомниха думите му. И като се върнаха от гроба, известиха всичко това на 11-те и на всички други. А това бяха Мария Магдалена, Йоанна и Мария, майката на Яков, и другите жени с тях, които казаха тези неща на апостолите. А тези думи им се видяха като празни приказки и не им повярваха. А Петър стана и изтича на гроба, и като надникна, видя саваните, положени отделно, и отиде у дома си, като се чудеше за станалото. И ето, в същия ден, двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадия от Йерусалим. И те разговаряха помежду си за всичко онова, което беше станало. И докато разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. Той им каза: «Какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя?» И те се спряха натъжени. И един от тях на име Клеопа му отговори: «Нима само ти ли си пришелец в Йерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни?» И ги попита: «Кое?» А те му отговориха: «Станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело и слово пред Бога и пред целия народ. И как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха, а ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израел. И освен всичко това, вече е трети ден, откакто стана това». При това и някои от жените измежду нас ни смаяха, като отишли рано сутринта на гроба и не намерили тялото му. Дойдоха и казаха, че видели и видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, а него не видели. И той им каза: «О, неразумни и мудни по сърце, да вярвате във всичко, което са говорили пророците!» Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в своята слава? И като почна от Моисей и от всички пророци, им тълкуваше писаното за него във всичките писания –